И така Ганчо си почива. Тека. Хората до някъде са го измислили горе-долу добре, така да има чувалче за покуци, но това чувалче и то трябва да се сменя време. Който го е измислил да го сложи, явно не е измислил да го сменя. И въпреки, че има чувалчета, за които гражданите по този блок са се погрижили, тези чувалчета са в това състояние, земята е така. И ако тук иска да седне да си спиш едно кафенце, както някакъв аз идвам, малко ще е гъвче. Но това е на така много живено място, централен булевард, тук, квартал Курганчев. Направим малко реклама на квартала. Но положението е толкова трагично, жалко. Ако има и така някои добри неща, места, където е по-така чисто поддържано, също ще правя видеа да показвам, че можем да се грижим добре за околната среда и за нашето общество, но за сега, за момента, и призваме, който има възможност, като види подобни работи, да, ако му на сърце, да се почисти малко, да събере някой друг и така нататък. Ето тротуарчето също е топ. Тротуара е топ тук. И строя пека иначе има. И това е, когато се чакат на спирката там. Когато спирка е тя в почивно състояние, това е вече друга тема. И така, Ганчо се почива по места, където се почива, ама ги поддържа. Това е положението.